Във връзка с осигуряване на безопасното организиране и изпълнение на строително-монтажните дейности по Кръговото кръстовище от 29 май до 5 юни се спира движението по бульвар Цар Симеон Велики Север от улица Армейска до улица Капитан Петко Войвода Север. Движението ще се осъществява по обходни маршрути както следва. За се от запад на изток по най-северната активна лента за движение на бульвар Цар Симеон Велики, за се от изток на запад по бульвар Цар Симеон Велики, улица Армейска, улица Генерал Делч улица Капитан Петко Войвода Север и болевар Цар Симеон Велики. Задвижащите се от изток на запад, маршрутът е от болевар Цар Симеон Велики, улица Доктор Тодор Стоянович, улица Армейска, улица Генерал Делчев, Капитан Петко Войвода Север и болевар Цар Симеон Велики. Временна автобусна спирка е обособена на улица Капитан Петко Войвода северно от кръстовището с болевар Цар Симеон Велики, уточнява още от общинската администрация.